Морини, реших, че е време да въведа и спортни новини, в които да споделям своите впечатления от странностите и успехите от света на спорта. Ето така се родиха спортните сатирини. Днес ще ви поговоря за личните си пристрастия. Макар да не съм длъжен, ще ви го обясня. Любимият ми спорт е футболът. Страстта към него бе породена в време на европейското първенство през 2000-та година. Тогава, на 7-годишна възраст, за първи път гледах футболен матч с интерес. Дали бях по-заинтригуван от самата игра или от имената, които по това време се струваха доста странни и забавни. Португалия, Нуно Гомеш. Сега, за да я представя любимият си отбор, ще ви пусна за кратко неговият ковен химн. Видим дали ще го познаете, преди да видите емблемата му. Come to the shed and we'll welcome you. Wear your blue and see us through. Sing loud and clear till the game is done. Sing Chelsea, everyone. Oh, blue is the colour, football is the game. We're all together and winning is our aim. So cheer us on through the sun and rain. 'Cause Chelsea, Chelsea is our name. Blue is the colour, football is the game. We're all together and winning is our aim. So cheer us on through the sun and rain. 'Cause Chelsea, Chelsea is our name. И така, напознаете честито. Сега сигурно много от вас ще си помислят, че съм седнал в Челси само заради наскорошните им успехи. Това далеч не е така. Аз съм привърженик на Челси от 2001 година, когато те отстраниха в турнира за купата на УЕФА българският Левски. След това през 2003 бях леко притеснен, тъй като клубът бе пред фалит. Но Роман Абрамович го купи и спаси положението. Последваха редица успехи, които направиха Челси един от грандовете в Европа. Миналата година никой не вярваше, че те ще спечелят Шампионската лига, но аз го вярвах. Въпреки своите резултати, Челси успя да постигне този успех, да спечели Шампионската лига за първи път в своята история. Миналата година, след приетите от свои резултати, никой не вярваше, че Челси ще спечели Шампионската лига, но аз го вярвах. Постоянно го повтарях на всичките си познати и приятели, но никой не вярваше в това. То обаче се случи. Челси взе Шампионската лига. Тази година ситуацията се повтори. Всички казваха, че Челси няма да направят нищо и в Лига Европа, след като отпаднаха от Шампионската лига толкова рано. Но аз вярвах, че ще го постигнат. Челси стана първият отбор в историята, който печели първият и вторият по сила турнири в Европа. Шампионската лига и в случая Лига Европа. Всичко, което клубът постигна, ме накара да го заобичам още повече. Аз обичам Челси, обичам и играчите. Легенди за мен ще останат Тери, Лампард, Чех, Дрогба. Се надявам, че за бъдеще ще има още такива велики играчи, които ще играят за този голям отбор. Това бе всичко от мен за днес. Надявам се, че всеки, който изгледа този клип, ще запише отдолу в коментарите любимият си отбор и защо го харесва. До скоро!